И така, здравейте потребители от YouTube. От миналия клип искам да кажа... чакайте малко, ще паузирам. И така, върнах се. От това не че искам да има хора, които да са играли. Обърках се, имам предвид. Не че искам да има хора, които да не са играли. Въобще да не са играли Майнкрафт. Но пак, ако някой не е играл, аз съм на вид да правя тия уроци горе-долу. Те ще са малки клипчета. И това е. Аз този клип го направих само да ви се извиня. Не исках да кажа това. Объркал съм се. Извинете. И чао.